Защо не са? Автобусите са по различни причини. Всичко е свързано с техническия преглед до 5000 км, който трябва да се направи във връзка с гаранционните условия на автобусите. И тъй като по една или друга причина късно стартира доставката на консумативи, филтри, масла и други части необходими при извършването на тия технически обслужвания, натрупаха са километри. И това доведе до спиране на автобусите, защото в противен случай ще загубим гаранция. Сами разбирате, това няма как да си го позволим. Кога се очаква все пак отново ги са в движение да бъде направен този технически преглед? Значи в момента вече разполагаме с всичко необходимо. В момента усилено работят момчетата. Надяваме се до 10 на дена да приключим, тъй като обема на самото техническо обслужване е изключително голям и трудоемък и отнема време. Говорят за 43 от новите автобуси или общо? 43 от соларисите говорим. Не са в движение. А общо от... Те са спрени в момента поради тая причина, която ви казвам, за да може да им бъде извършен техническия преглед, за да не загубим гаранционните условия. А другите автобуси, с които разполага градската транспорт, съображение колко всъщност са спрени? Значи ако не броим и карусите, тъй като сами разбирате, че най-вероятно ще се разделим с тях. Те са спрени от движение. От останалите автобуси, говоря Мерцедеси, Рена, в сервиза също около 40 години. Колко общо са автобуси? Колко са не са в движение? В момента в сервиза, общо по справката, в тая бройка са изпрените солариси за преглед. Са някъде около 81 машини са в момента. И 27 каруса са спрени, друго всичко е на разположение. А колко е Общо са 190, 187. От тях трябва да извадим 187, от които 80 не са в движение. От които 80 не са в движение. И 20 каруса. И 20 каруса. Станаха 100. Значи от 187, 100 не са в само да не движение. се накажете какво да ги Борислав Танев се казва, началник автобусен дейност.